700 000 лева получи община Шумен за ремонт на надлеза над ЖП линията на булевард Тришки проход при Детелината. През февруари 2017 година няколко тонна града се откърти от моста и надвисна опасно над ЖП линията, а движението на влаковете беше спряно. От тогава се чакат средства за ремонт, а съоръжението продължава да се руши. Сега предстои да се пуснат обществените поръчки за изпълнител и строителен надзор. Като цяло основен ремонт ще бъде изкъртен асфалта, ще се излеят нови греди, там където ще бъдат захванати парапетите, ще бъде подменена част от арматурата, най-вероятно експертите ще го кажат. Но по плана, който имаме изготвен, по проекта, който имаме изготвен, е подмяна на много от детайлите, които са в момента. Съоръжението е вдигнато от строителни войски, вероятно през 1976 година и до днес не е правен никакъв ремонт. 150 000 лева собствени средства ще трябва да плати община Шумен, когато започне ремонтът на това съоръжение. Тези средства са необходими за отворения прозорец на Български държавни железници. Предстоят разговори с железниците да намалят тази сума. Кметът Любомир Христов и неговия екип си пожелаха една по-добра година, за разлика от изтичащата 2021. Поредна година с ограничения както към нас, като администрация, така и към всеки един като човек. Надявам се, че в бъдеще ще преодолеем заедно всички тези предизвикателства, които са изправени пред нас. Като приоритети градоначалникът посочи приключването на ремонта на спортна зала Плиска и предстоящото разширяване на дейността на общинско предприятие Честота, като в близките месеци то поеме работата в южната част на града по сметосъбирането и сметоизвозването. Преди 165 години в Шумен е изиграно първото театрално представление. Свой дом обаче театърът има едва век по-късно, когато след близо 10 годишно строителство е открита новата многофункционална сграда с въртяща се сцена. Тогава той беше просто народен драматичен театър в Шумен. Имаше една прекрасна зала, но самата сграда имаше доста недостатъци, които с времето стават пречки в един нормален творчески процес. Например, имаше само две гримьорни. По повод 1300 години от създаването на българската държава, Окръжният съвет за изкуство и култура предлага да се изгради комплекс Създатели на българската държава, започващ от сградата на театъра. Архитектурата на старата сграда като цяло не би могла да се свърже с цялата визуална идея за този комплекс 1300. Тогава се възлага на архитект Соколовски проекта на една изцяло нова сграда. Всичко трябвало да стане много бързо, затова старата сграда била взривена, а новата построена само за две години. Очевидец на събитията е Паско Спасов, който свързва живота си с театъра преди близо половин век. Не им стигна времето и заради това театъра на Сента остана без въртящ кръг, пропадала, без оркестрина, която е застопорена. Така че сега е като зала, която няма много акустика, но времената така бяха на времето, трябваше много бързо да стане. От старата сграда са запазени само двете колони в фоайето на театъра. Новата разполага с три зали – сцена за детски спектакли, камерна зала и голям салон. В тази зала на 19 декември 1981 година е изиграно първото представление в новата сграда на театъра – Снаха от Георги Караславов. На 19 декември драматично кукленият театър ще отбележи 40 години от построяването на сградата с документалния филм 40 години по-късно. Лентата представя спомени на служители на театъра, съвременници на събитията и архивни кадри, запечатали построяването на настоящата сграда. Ръчно изработени коледни украшения, фондация Гален Темелков се присъединява към кампанията Жълти стотинки. Каузата е осигуряване на апаратура за неонатологичното отделение в Шуменската болница. Според мен е много важно хората да се подкрепят един друг. Фондацията е създадена от нас, от млади хора, за млади хора. Имаме страшно много хора от фондацията, които
се припознават с нашите цели, съответно на всякакви възрасти, и малки, и големи. И за мен наистина е много важно като личност да помагам на други хора. Всеки, който желая да украси дома си, като помогне на най-малките пациенти на Шуменската болница, може да си купи от коледните красоти, изработени от младежите от фундацията. Шуменци са сърцати хора и се откликват на такива подобни мероприятия, които са с добра цел. Не само шуменци, но като цяло и за цяла България можем да говорим. Ние сме общество, трябва да се подкрепяме, трябва да подкрепяме младите хора, които са можещи и искащи. Базарът ще остане пред театъра до 23 декември. С молба за подкрепа се обръщат приятели на Мариана Димитрова от Шуменската многопрофилна болница. 48-годишната медицинска сестра почина внезапно преди дни и синът и Радослав остана пълен сирак. Ние няма как да заменим липсата на майката и баща на това дете. Но живота, за съжаление, изисква финанси и единственото е, че то така или иначе те с двамата заедно се изучи, стигна до втори курс. Въпросът е да можем да направим така, че да се завърши образованието, за да има наистина една по-добра перспектива. Само на 7 години Радослав губи баща си, баба си и дядо си. Момчето няма други роднини. В момента е на 20 години. Ще направи на 24-21, мисля, че. Втора година студенти. И е съвсем сам на света. И е съвсем сам, остава съвсем сам на света. Младият мъж е втори курс във ВИНС Варна със специалност икономика и туризъм. Колегите на неговата майка искат да го подкрепят и финансово, тъй като предстои да плаща поредна семестриална такса. Ако бяхме подготвени, може би щяхме да бъдем подготвени да помогнем и на това момче, защото всички много добре го познаваме. Лично моето мнение като близка моя приятелка, че тя възпита един страхотен син. Момчето в момента учи във Варна, втора година е студент, работи в магазин. Средствата, които Радослав изкарва, му стигат само да покрива личните си нужди. Кой е край него сега? Кой го напътства? С думи кой го подкрепя? Ами не. Ние сме около него. Аз на траурния ритуал му казах, че ние сме вече неговите майки и за това ще положим всякакви усилия, ще направим всичко възможно това дете да почувства някаква стабилност и да води по-нормален и по-спокоен живот. Дарителска сметка все още не е открита, тъй като Радослав няма адвокат, а и няма средства за такъв. Който желая да помогне, може да го направи, като потърси старшата сестра Фаил на Шуменската болница Станимира Тодорова.